Работа с ученици с хиперактивност и дефицит на внимание е книга, разкриваща училището като среда за компенсиране на дефицита, която цели да подпомогне учителите и специалистите по психично здраве. Тук ще откриете задълбочена, адаптирана информация за разстройството с дефицит на внимание или хиперактивност, а също техники за работа, служещи за изграждане на мост и приемственост в комуникацията между отделните специалисти и за постигане на чувствителност на учителите и родителите към трудности на децата и учениците с хиперактивност и дефицит на внимание. Ще прочетете теми, сред които мотивацията за образователни постижения при учениците с разстройство с дефицит на вниманието или хиперактивност, ученикът с разстройство с дефицит на вниманието или хиперактивност и домашните задачи, средно образование, работа на специалиста по психично здраве с учителите или училището като трамплин за развитието на социалните умения при учениците с разстройство с дефицит на вниманието или хиперактивност. Работа с ученици с дефицит на внимание и хиперактивност е книга изпълнена с техники и съвети, които ще позволят на учителите, училищните психолози, педагогическите съветници и други специалисти да насочат усилията си за повишаването на образователните резултати и мотивацията за учене на деца и ученици с хиперактивност и дефицит на внимание.